И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Катаро и днес играем в моя сервер, както виждате. Да, Minecraft или Капстан. Да, и днес с мен е Мелоус. Да, Мелоус. И така може ли да ми... И с тези пари, дето я искам да правиш по идея, бе. То тук е без пари. Така, карай сега. Да, аз просто ще дам парички. И ще дам, който влезе в реса, значи... Така, и днес правим ревил. Започваме от първия ларп евент. Да, както виждате, тук се правят евентите. Трябва тук да го напълним отново с честове. Да. Това е самурайкито. Ето тук някъде правим снейк. Тук е някъде различно. Макар че тук би трябвало да се направи в края. Да, там някъде. Аз обикновено го правя. Тук вечер ще го направим. И до вечера пак ще снимам. Така, тук е ларп. Следващия ларп е фуд. Фуд. Аре, аз ще представям един ларп. През един ларп ще представим. Добре, този фуд, тук идвате. Храна от... Да, тук идвате и си... Значи тук можете да си правите всяка храна от розови мечки. Да. Розови мечки. Така, LARP Info. Да, LARP Info бяхме написали много работи, но имахме проблем с един. Който унищожи почти всички ларпове заедно с спауна, затова преместихме спауна на онази пирамидка, в която видяхте, че започнахме клипа. Да, и да, имаше много правила, но те бяха разрушени. Следващия ларп Jump. Ларп Jump. На който прилича много на Snake, поне аз така мисля. Да, то е нещо подобно на Snake. Аз съм го правил лично. Ще минем джампа. Ама не мога да разбера кой умник троши стъклата на почти всички ларпове. Аз трябва да ги оправя. Някой, който му лезе стъкла. Аз не съм такъв човек. Обичам да ми светличко. Така. И да, тук минавате и като мините, идвате тук, още не съм решил. Няма нищо. Не, още не съм решил кой е наградата. Трябва да сложим някаква награда, имаше един плагин. За това, обаче не съм изпълнил. Те са щупили, зато и не ми е бачка едно нещо. Накрая на клипа ще направим. Да, ако остане време. LARP Jump 2, дами и господа. Този LARP Jump 2 не съм го правил аз. Повечето съм го правил аз. Този прилича още повече на Snake. И като печелите, вижте какво печелите. Печелите 5K ключа, трябва да ги вземете от Калтаро Овнара. Така, аз ги давам тези ключове. И който го мине, честито му. Ама откъде можем да сме сигурни, че те няма да измамат? Примерно, да кажат, спечелиха 5K ключа. И добре, ами тогава... Как да го минат този момент? Добре, това е четвъртия или петия ларп. Чакай, ела на ларп Jump, искам да ме снимаш да гледаш, да покажа на писаните, как съм бърза. Jump 2, чакай. Jump 2, да. Полети и ме гледай. Не, да. От тук е едно отро. Малко. Да, то те може да се читне. Не може, трябва да се спи. И да, тук се минава лесничко, само D3. Печелиш 5K ключа, трябва да ги вземеш от Катаро. Овнера. Разикам се, Овнера. Ларп кит. Да. Сега аз ще го представя това ларп. Значи, тук пускат... Просто хвърляте, примерно, ако искате кит YouTube, заедно с ранг YouTube, хвърляте 19K. И сега аз съм ги хвърлил вече, защото ще дам това на един юзър, да има кеф топич. Ако искате донатор, хвърляте 20K. Ако искате... Да, ето вижте. И ето, можете останалите да си прочетете.
Калтаро, покажи ви. Да, това е най-силният кит. Ако искате, можете да се спрете на пауза, да ги почетете кротко и спокойно, без някой да ви притеснява. Ето, както виждате, това е най-силният кит в сървъра. Кит Калтаро. Да. Сигурно всички енчанти са му 1000. Ако трябва ви 1 милион, аз имам този Кит. да, Защото този аз стих кит, да. защото той ми е добър приятел и ми каза, че ако имам един кейк ключ, мога да си го взема. И си го взех. И само един казах на един... Гледай ги тебе, човек, гледай ги какви буквуци фърлят плюс кейк ключа. Не, аз го фърлих това. Ти ли ги фърляш? Защото тук някакъв... Защото искам да си мама някакви работи. Това е инвентара. Тук 16 Тук пък никой не слага, То пък кой ще ги така. Добре. Да сложа повече от милион, нали знаеш? Warp, mob party. Така. Днес ще направим сигурно евент на mob партито. Разбира се, значи mob партито тук аз пускам някакви мобове и последния бос. И вие трябва да ги избиете. Да. И последния бос на mob партито е Wither скелета, разбира се. И вие трябва да убиете Wither скелета, който му взема адската звезда, той е победител и получава 1000 монети, се каже. И сигурно някой кит. Възможно ранг. Да. Възможно. Аз бех убил трите уидера. Пък ония беше. Не, един уидер, защото имах такъв меч я. Дето има шапни с 1000. Направо казвам ви, ако ви кажа да не ме биете, не че ще ви убия, нито друг ще ви убие, а сами ще умрете. Да, защото той е с китката. Добре, това е арт недър, или с други думи недър. Недър, да. Но считайте, че когато ви го кажа това, иначе много често съм без китката. Добре, тук е варпа ада, както някои му викат. Да, който е направен шибано. И после ще го оправим. Да, то ще не съм. Аз го направих колкото и много да се иска. Окей, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Общо са 11. 8. Ти болен ли сме? 8 блока нататък. Оставя се. Така, Ларп Пепе, любимия ми Ларп. Да, тук вижте ми моите килове, вижте на другите. Вижте, нашите килове са равни. Да, защото ние сме най-силни в сервера. Не говорим за Калтаро. Не, аз само с донаторка може да се... Калтаро вчера започнах да го ползвам, а тези килове направихме сигурно преди една седмица. Да, ето вижте тези... това са китовете, които са готови. И стоят в Ender Chest ми. Ето вижте випа. Да, когато няма майки ми, просто се пише Ender Chest Калтаро и си гепа айтеми. Да. Добре, Ларп. Сега следват Ларп и питата, които ма кефят Ларп и питата. Първо е Ларп и питука. Аз искам да представя Ларп по клетка, че ми е любим. Добре, Ларп и питука е тук. Навсякъде ПВП и само някакъв вишибне и не оцелите водата, сте умъртви. И да, вие не можете да изкачате водата, например, така и затова съм сложил така моите, ги изкачвате, ама без това време се палите. Те тробащо и се бийте. Добре, Ларп, ПВП. Сигурно в този сервер доста често ще правим не тролове, ще има книги с ранг Торо и на тях ще... Първият, когато играл в сервера, там хвърляш сигурно 50 книги с ранг, и аз не хванах нито една, ама като отидохме на PvP-то, като разбрах, че съм толкова добър, направо ми даде ранг. Също се беше така, ама хареса. Сега малко различна история, ама... Окей, сега Ларпа PvP до клетка, аз съм там даже. Обаче аз ще го преименувам, защото си го написал клетца. Не клетка. И двете са, едното са брои за Ц, едното са брои... И две, Цъто се брои и за К. Значи тук
играят само поротата на PvP.